днес осигуряваме добавката от 50 лева към пенсиите на всички пенсионери, независимо от размера на техните пенсии. Това са за над 2 милиона и 100 хиляди български пенсионери. Сумата вече надхвърля 1 милиард лева, която сме дали повече за пенсии в този период. А днес очакваме да ни подкрепите с министър Ананиев и министър Сачева за 104 милиона и 400 хиляди лева. В пандемия ние решихме да подпомагаме не само бизнеса, не само хората на първа линия, но и най-възрастните хора в България. Така че се надявам да ни подкрепите.